Здравейте! Аз съм Ани. Уча в Англия от 2 години и често изпращам пари на майка ми в България. Научих скоро за една страхотна услуга за изпращане на пари за пазаруване. Парите се изпращат в кеш и няма убийствени преводни такси. Ето и как става. Отивам някъде, където има YouCash, продава се на всеки ъгъл в малките магазинчета. Давам парите в брой, примерно 30 паунда, и получавам код. Влизам в сайта на услугата cashwave.bg и ето избирам си сумата, която пращам като ваучер за пазаруване в Била. Въвеждам името и телефона на майка ми и плащам с кода на YouCash и готово! Няма по-лесен начин да зарадвам мама. Препоръчвам го на всеки.